Инкасаторските пунктове на ВиК Йовковци в град Велико Търново се намират на булевард България номер 21 и на улица Есперанто номер 3. Работното им време е от 7:30 до 18 часа. Сметките си за вода абонатите на дружеството могат да плащат и на касата в сградата на общината, в Централна кооперативна банка на улица Никола Габровски номер 4 и в Инвестбанк на улица Родолюбец 2 до паметника на обесените. В град Горна Оряховица инкасаторските пунктове на ВиК Йовковци ООД се намират на площад Георги Измирлиев 4 и на втория етаж в сградата на ЖП гарата. Адресът на пункта в град Лясковец е на улица Васил Левски 6Б. Сметките за предходния месец се плащат до края на настоящия. След този период започва начисляването на лихва върху дължимата сума. За фирми и организации тя започва да тече 10 дни след издаването на квитанцията, а за гражданите 30 дни след издаването на квитанцията. Основният лихвен процент се определя от Българска народна банка. Към него се прибавят и 10 наказателни пункта. Телефоните, на които трябва да позвоните при аварии в Велико Търново са 618 126 и 62 0077. При обаждането е желателно да съобщите своето име, адрес и телефон.